Здравейте, приятели! Вие сте с мен Пандата и днес ще играем Max Gentleman. О! И сега си избираме това From the store. Я да бакнем да видим къде е стора. Бак Rake Leaderboard Store. More downloadable command coming soon. Tap in to see what you get. Искам от тея. Bye. А, трябва да съм да си дърпам от Steam. Не сега. Цъкни Play. Исках да игра с Доги, но както иде. Мога да избирам между този и... Ще игра с този. Уф, тези мускули! Добре. Да почнем. Shift, quick scroll, jump. Wow. Ех, не можах да я фана. Take it easy. Take it easy. О, прескочих ли та? Цак. Ето. Е. О, могли да... Не, не мога да смина. Take it easy. Добра, сега. Не мога да сменям... О, поне прескочих. Стига да е на тази игра, съм ужасен. Не мога да... Да си наместя шапката, да си я сменя. А. О, хванах я. А, с... О, направи го. Take it easy. О, сега се научих вече как. Take it easy. Добре. О, but that's cute. Окей, сега. Так. Готово. Много съм добър. Вау, колко... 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 4 точки. Тези мускули. Окей. Плей. Чакай. Искам да игра с Доги. Или с Октодат. Пени. Фарт. Ти. Фартинг. И сега се тоя. Вау. Вау. Тези мускули. Това тяло от стомана. О, мисля, че знам какво. Вау. Хе-хе. Ех, путнах си. Drunkard. Скочих. Е, той я взе. Е, скочих. Ма не беше, ма беше грешната джанта. Кой сега го изпитва? А, той. Не можах да видя предмета. Е. Паре гарези. Е, това ба аз го изпих. Ужасен съм на тази мисия. Хе-хе. Take this.
Ей, това го изпих, това го изпих. За какво не ми го даде? Това аз си ги пия, на него му ги дават. Това вече си беше. Наравно сме. Стак 13. Я. Първата шапка. The Bolter Hat. You stacked 13 hats you found out at the Bolter. Quit. Play. Local versus square. Oh. Wow. Не, просто бакни за каквото челлендж. Ще игра с него. На Силвър. После ще пробвам други. Сега всъщност можеш да си избираш. Вау, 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 вау. Тук сме двама души. Това е, става интересно. О, засече. О, може да скачаш с това. Аз нямам. Хе-хе. Аз нямам какво да фърлям. Трябва да ресетна. О, изгубих всичките чалендж. Смък чизи дудъл, смък чизи дудъл, така ще го начин. Сета, кефи ме. Е готинка. Хе-хе. Това си го изпих, така че. Бъде ми... Е, това... Три шапки имам, айде. Вау. Всъщност го вода с едно, с една шапка вече сме. Вече сме. Не, той вече ме води. Е, това беше до него, това. Те са по-близко до него. Трябва да им дадем имена. Смитър, смък, дудъл. The fuck. Опа, много шифтове. Твърде много шифтове. Той път ма би. Да, а... Cancel.